Студиото ни се озари от едно изключително присъствие. Райна Кабаеванска, гост в Денят започва. Добро утро, добре дошли. Добро утро и на добър час. И тук... Разбрах, че вие дебютирате тази сутрин. Тогава на добър път. И тук можем ли да изведем, че преди малко казахте, че вие носите късмет и сте академ и дори ни докоснахте? Обикновено нося добро. Докоснете ми се. Благодаря ви. Възможност да питнеш ръката на Райна Кабаеванска. Помните ли в началото какво ви донесе късмет на вас? Трудно ли беше вашето начало? Не беше чак толкова много трудно, защото аз съм една много решителна личност. И за мен всичко беше абсолютно нормално. Намерих се в Италия, като че ли съм живяла цял живот в Италия. Намерих се в Нью-Йорк, като че ли абсолютно винаги съм била в Нью-Йорк. Пеех в Скалата, като че ли нищо не се случва. Веднага в Ковен Гарден, в Метрополитън, в Виена, изобщо не си давах много сметка, ама това е и, как да кажа, лудостта на младостта. Сега давате ли си сметка? Казвате ли си, Боже, как съм го направила тогава това? Сега вече започвам да си давам сметка. Не сега. Започвам да си давам много сериозна сметка след 20 години кариера. Така че след 20 години кариера започнах малко повече да мисля как се пее, защо се пее, къде пея. Да, стана ми малко ясно. Имам удоволствието да познавам някои от хората, които са минали през вашия майсторски клас, който вече навърши 10 години, нали така? Да. Те казват, че много често обръщате внимание, това всичко е талант, талантът е над всичко. Може би това имахте предвид, като казахте преди малко в началото, заради таланта не си давах сметка, не рефлектира върху това какво правя с възрастта, дойде мисълта как се пее, как всъщност стават тези неща. Именно. Аз започнах на 22 години да пея, така че и започнах, чакайте нещо да ви разправя, много смешно. Всъщност, моя дебют, така световен, беше в трудовия ансамбъл в България. И ходихме по турнета с 130-150 млади момчета, трудоваци, и бяхме само две жени, които пееха солото. С оркестъра на трудовите войски. Представям си как са ви гледали като чудо, което се появява. Ама бяхме млади всички. Само да вметна, че гледаме кадри от репетицията на Бухеми. Премиерата на Бухеми е на 9 декември. Ваши ученици ще излязат на сцената. 10 години работите с тях. Ученици от Италия, от България. Какво им казвате? Ето, вие разказвате за своето начало, че сте били толкова решителна, толкова категорична. Какво им казвате, за да им дадете самочувствие и да ги побутнете да излязат на голямата сцена? Има много талантливи деца. Не може да се каже, че ние бяхме по-талантливи. Но времената са се променили. През моите времена операта беше нещо много важно, сега не толкова важно. Така че пътя вече и на младите става доста труден. Но има деца, които са много целенасочени, които учат много сериозно. През тези 10 години нашия майсторски клас с нов български университет, който наистина има много голяма роля в развитието на младите български таланти. Минаха повече от 100 души от всички народности. И от тези 100 души вече много правят кариера. Сега скоро си спомних, преди години имахме една много хубава сопрано от Южна Африка, която сега ми писа, има покани на спектакъл в Миланската Скала. Даже когато си лягам нощно време, започвам да мисля. Сега Яско, която е японка, пее в еди кой си град. Вероника, италианката, пее в друг град.
коя роля пее, защото ролите им са вече една след друга. Мария, която ви водя тук, италианка, която ще пее Мими в София, тя пее по всички световни сцени вече. Така че аз не мога повече да ги гоня и да ги настигна. Но непрекъснато са под моя контрол. Да кажем сега за Бохеми, за тази постановка. Опера на Пучини, изключително знакова за него. Труден автор, поправете ме ако греша. Как ще изработят или как вече са изработили тези наистина трудни роли вашите ученици? Това е може би най-трудната опера на Пучини, защото не е опера на главни лица, а е на маса. Бохемите са 4-5 млади хора, жените са две големи роли. Това е операта на младите певци. И заради това така решихме. Много е трудно да се намери достъп до сцената, а младите не могат непрекъснато само да учат в една зала. Всъщност сцената много учи. Така че моята цел с този проект, който направихме заедно с Софийската опера и с операта в града в Италия, в който живея, в Модена е, да дадем възможност на тези млади хора да стъпат на професионална сцена. Това е моята цел, за да имат един професионален път. Което е изключително важно, особено, както казвате сега, при условия, в които операта не е толкова важна, колкото беше. Да, само за маличко ще си поемам дъх от този разговор. Ще направим пряко включване от вестник Дневник, за да видим как се подготвят новините в една друга медия. Ще ви попитам, съвсем кратко ми отговорете, събирате ли всички публикации от вестниците за вас, които са писани през годините? Абсолютно нищо. Аз нямам архив и не живея в миналото. Аз съм в бъдещето. Добре, сега да видим какво случва във вестник Дневник.